И това, аз между другото съм забелязал, колкото и да правиш нещо, никога хората не те оценяват, не ставаш известен. Ставаш известен единствено, ако си първи. Трябва да си първи. Първо, кой е първият човек на Луната? Нил Армстронг, нали? Хората само с това го знаят. Никой не го знае как се е потил там, как се е мъчил, нали, какво е правил да стигне до Луната, свирки, нали, някакви от нас, нали? Никой не... Така се качва на Луната, човек. Ти какво мислиш? За да получиш, трябва да дадеш. Човек на Луната, какво е, през какво е минал и какво му е минал всъщност, никой не го знае. Всеки е запомнил, той е първият човек на Луната и той ми е идол, аз искам да бъда в нещо първи, нали? А за мен е най-големият лузър на този свят е вторият човек на Луната, Бъз Олдрин. Защото стоя си мисля, добре, пич, вие двамата сте били в модул, като сте на Луната. Да, по протокол Нил трябва да излезе първи. Абе, бива майката ви, че го избутиш, бе! Бидеш си първи, бе! Аз също съм на място на Бъз Олдрин топет, но ма дразни топет дал. Значи двамата имат еднакъв тренинг, са минали, еднакви пишки слапали, стигнали до там. Стигнали до там, он е бил по протокол, няма по протокол, ще му кажа там нещо. Примерно, ще му кажа, ох, моля да излезе, че иска малко на въздух, нали? Примерно. Он ще му кажа, той няма въздух, абе, нимай го върху въобще, иди се! Дей, бай! Стигнал си до там, няма излезеш първи, ще излезеш, нали? И това, и той винаги си остава лузер, вторият човек на Луната. Аз даже проверих в интернет, защото викам, не мога толкова прост все пак, нали? Фишки е лапо момчето. Викам, трябва нещо да ми написах за Бъз Олдрин и се оказа между другото, че Бъз Олдрин, вторият човек на Луната, той всъщност има и той неща, с които е първи. Той е първи човек, който е пикал, уринирал на Луната. Не, това е факт, това е факт. Нали, мога да проверите. И аз пак си мисля. Това е още по-голям лузър, защото те са с костюми. Той е първи човек, дето се напикал на Луната, бе! Абе... Нил Армстронг е преварил, он е такъв изгледнал, бе, как да блесна, какво съм първи? Е, виж, аз съм първи, който уринирал, такъв и казвам на Хюстън, аз съм първи, пикай, я пия! Пич, ти се напикал, тако, що? Понека ти искаш си първи, дето е пикал на Луната. Ми пич, вземи го, извади, бе! И пикай, да, вярно, вакуума на Луната ще го измучи, ще остава. Обаче, какво толкова? Пишките ти остава на Луната, бе, човек, бе! Няма, после никой няма говори за американското знаме. Твоята пишка на Луната! Твоята! А сега пикам. Сега чекам, мъжете ще ме разбърза за какво става въпрос. Съвърните не смята, обаче, където ти е пишката, това нещо вече е твое. Hey!